Я видим дали има пътека тук или само така ми се струва. Копале, къде сме? Ако изкочи нещо, аз съм надолу. Я да видим сега този Rocky Mountain. Циферблата на втора. Много е така цяло, но няма така да му се движат точито ново, де. Щом има маунтен, значи е за кората. О, да. Това е на турбото и си много мощно си има. Нещо хърка такова, само да се спира да видят. Иначе е много събрано. Доста готино колело. Като рамка, като усещане. Много приятно. Нищо не тръмчи. Цялото. Има много мощност. Двигател е малко шумен, ми се тробика. Минало е добре. Супер е колелцето. Маунтин. Имаше и в магазина и в самия дизайн някаква липса на такава излишна суета, която ми хареса. Супер. Но събрано. Като че ли се гордееха с това, че двигателя нищо не дава на телефона, нека е спирал ти като беге да си спира. Това е, да. Готина, много е, да, като диво е, верно. Диво е работа. Дивичко е. Сега са намалени сметки. Това е било 12 000, сега 8. Екстра си, това е много стръмно. Да. Тук е равно вече. Тук джипка няма претенция, някаква, кой знае. Аз това мога да отидеш до морето от тук. Първи сняг. Еми да. Може да кажеш, че си бил до снеговете. Гледай колко има. Тук сутринта е било всичко сняг. Виж какво жълто пиле, гледай. Готино тук. Някакво странно. С предната трябва да внимаваш. Еми да, задната може ти се влачи, ма предната не става ти се влачи. Тук е много стръмно. Еми... Не е много яко, ама... Как потъна. Това си кръщение. Поне пази само единия крак да е мокър. Да. Нищо. Поне го записах на видео. Записа ли го? Да. И помощта, какво въртене? Имаш и такова? Всичко имам. Не, имаш и втори чифт обувки. Не. Но това... То ние сме близо вече. Супер. Това... Кръстение вика. Кръсти се яко. Добре, че не падна целия.
железни стълове, пак ти казвам.